Всяка борба има своите театрални ефекти и своето очарование. Но това е за външния свят, който стои далеч от задкулисните мизерии. Той беше новак борец, слязал от облаците. Обаче никой не можеше да затвори пред него вратите на Македония, дето биха се разрешили съмненията му. Употребихме всички усилия да го отклоним. Представяхме му положението в Македония черно и го убеждавахме, че ще бъде по-полезен за делото, ако остане в България да работи с перо, отколкото ако дойде в Македония с пушка. Той отговаряше, че друго е, ако бъде четник. Ако един ден рече да напише книга, да се позове на онова, което сам е изпитал и преживял. Всички пътници да се качват, влакът тръгва! 3 похода и пред мене стоят, пропити от миризма на мишене чанта. 3 бележника в уравани черни улици, стотини стенографски редове, писани някога с весела безгрижност или мрачни предчувствия, при масата на някой учител или върху приклада на пушката, край задимено селско огнище или поцелен хайдушки шатър в планината. И това отразява в дълбока същност единствено настроенията на дадени моменти. Нищо друго. След внезапен майски дъжд. Бистри капки лъщят между клоните на дърветата, като сълзи на момиче. Моят последен ден в София. Мисля, че те обичам. Защо трябва да вървиш? Там ще умреш. Шепти момичето до мен и горещо, неравно дишане гори лицето ми. Ще лежиш там на голата земя и никой няма да те обича, никой няма да те помни. Никой няма да те знае. Бил си вече в Македония. Защо отиваш пак? Това не може да се обясни, мила. Добре. Разкажи ми нещо оттам, но моля те, да не е тъжно. Добре, тогава весело ще е. Слушай сега. Дружината ни се вие по чукарите на планината. Подир 2-3 часа всички се изморихме ужасно. И изведнъж, без каквато и да е болка, усещам левият ми крак подут. Пипам, изтръпнала й. Опипвам пак горната част на крака. Подуто и твърдо. А така, ейса отцапа. Дружината ме заобикаля и те ме опипват. Виж, каква е тази работа? Твърдо като камък. Боли ли? Не боли, ама не мога да пристъпя. Ей, дявол да го вземе! Как се случи? Ето, не мога да пристъпя. Няма друго спасение, ще остана тук и ще се застрелям. Вие вървете да не ви преча. И започвам да тършувам за револвера си. Дружината обаче не ме изоставя, съжалението е всеобщо, всеки гледа да бъде лекар. И накрая консултът решава. Един масаж. Смъртете богащите! 2-3 запретват ръкави, разпасват ми пояса, свалят гащите и всички се втренчват в голите ми меса. Аз правя страдалчески гримаси, готов да се завайкам. Къде? Къде, бе? Къде оттока? Пипам. Спаднал е. Пушко, нима е възможно да спадне така от само себе си. Търся, от тук, там, от тук. Няма го. Прей, да се не види. Магиосниците, които някога се забавляваха с рицаря Дон Кихот,
Сега, дами и господа, сега бяха насочили злобата си към мене. Зубарите! Бяха превърнали оттока в една смачкана кърпа за бърсане на лице, едни долни гащи, чифт вълнени ръкавици и още някакви дреболи. И сега ще ви обясня защо се е получило така. През деня, като сме се оправили за тръгване набързо, аз съм натурил всичко това, кой знае как в този джоб, който хич не използвах, защото винаги беше покрит от пояса ми. Дигнах гащите, а резултатът от това беше един гръмовит смях, който се чу из цялата планина, чак до вечерта, така гърмя, че даже светулките затанцуваха. Записки. Недоумение ме обзема пред пъстрата хроника на интересни приключения и звучни древоли. Сякаш ред измислици, които странно предполагат моето участие. Действителните спомени от това време аз ги нося в душата си в незаличими. Пъти съм виждала Аспирина. То от един, то от други рилски връх. Приличаше ми на някой стар хайдутин, загърнат в своята тъмна гоня, нахлупил рошав кълбак над сключени вежди и приседнал на засада. Ние вече бяхме на Демиркапия, място, дето дели планината на две части – Мелнишка и Разложка. Беше май месец и лятното слънце бе разтопило зимната броня на гигантския връх. Съжалявам, че никога през скитничеството си с Македония не написах бележки за местата, които виждах. Бележниците ми са пълни с непотребни дреболи и ето, между тях няма нито един ред за някой кът на разкошната българска природа. Хората поглъщаха моето внимание изцяло. Тия хора сега бяха около мен, 40-50 души, повечето четници
а останалата част преносвачи на материали. Ние отивахме да свикаме нов окръжен конгрес, да изберем и нелегален окръжен комитет. Дружината вървеше по скалите на Демир Капия. Едни скачаха като кози от камък на камък, други се хлъзгаха неудържимо по полузаснежените скали. Изведнъж чух някой да вика: "Мечка! Мечка, бре! Вдясно, нагоре!" Дясно, дясно! Мечка с меченце! Додето успеем да видим звяра, 2-3 изстрела бяха гръмнали вече, а след няколко секунди стреляше цялата дружина и всички викаха: Мечка, мечка, мечка! Аз също започнах да викам: "Мечка, мечка!" Ама после се поогледах и се поправих. Ей, какво правите, бе? Луди ли сте? Ей, глупаво, има аскер! Ма ще ни усетят, че ще пратят люти куршуми! Ама престанете, ей! Ама никой не преставаше. А мечката се въртеше на едно място с мечето. То подскачаше около нея или се криеше под нозете й. Град от куршуми се сипеха върху оплашено ревналите животни. Изхъбиха се може би 100 патрона, като в цяло сражение. Ама нито един куршум не улучи. Когато стрелбата престана да се върти и мечката. Тя протягаше шия и ни гледаше удивено. Вече беше прибрала мечето под себе си. А планината ехтеше от гърмежите. Гърмежи, гърмежи, гърмежи! Тия гърмежи бяха чути посредством ехото на мълвата чак в България. Ама представете си, дами и господа, след няколко дни софийските вестници писаха, че сме имали един кръвопролитен бой с многоброен аскер, от който били паднали стотици убити и ранени. От нас разбира се съвсем малко или почти никой. Така вървеше четнишкия ни живот. Сменяхме бивака си всеки ден или нощ, от Усоя в Усоя. Толкова много мъже на едно място, че и смешки, понякога тъжни, но имаше. Три истории, и смешни, и тъжни. Спомени, невинятна мелодия, дето нямгащата мъка звучи, с облегчението на пробуждане след тежък кошмар. Дето миналата радост е нота на меланхолно ритание, защото няма да се повтори никога вече. С Гоце Делчев вече дълго време в София. Другарувахме и после с Македония. И аз трябва да преповторя портрета, нарисуван в книгата ми. Виждам го. С бял арнаутски фес и тъмен шал на хубава обла глава. Сиви шайчни дрехи, куртка и панталони. Все такъв. Приличен на някое хайдушко божество. Този ден беше 6 февруари през нощта. Ние бяхме останали в една пещера, но трябваше да я напуснем, когато един фотограф дойде от неите и ни фотографира. Гоце трябваше да се спусне към река Струма с намерение да разруши някой по-голям мост. Аз прекарах с него още ден. Село Кърчово, дето една случайна шега ни озва в ролята на лекар и аптекар. В
моята чанта имаше няколко шишенца с различни пенкелери и една кутия прахове, против кашлица, треска, запек, заплес и подсичане. Понеже щяхме да се разделим за месеци, седнахме да поделим лековете. Когато разправях кое за какво е, Гото се усмихна към присъстващите двама-трима селяни. Истински хеби! И ето, след половин час започнаха да идват разни селяни. Ама тук никой не разбира. Жената! Детето! Какво да ги правим? Вече 2 години, 5 месеца, оня ден! Никакви разубеждения не помагаха. Селяните мислеха, че ги увъртам. И се огорчаваха. Най-сетне рекох, поне да видя болните. Затова наметнах една дълга коня и тръгнах по визитации. Кога ме видяха, че идвам, един селянин търчеше при мен и викаше за цяло гърло. Хора! Хикемина тиде! Идва! 30 годишна жена. С очевидния признак на интересно положение, си реч бременна, с признаци на ипохондрия, проплакваше от чуйте въображаеми болешки. О, докторе, тук ме боли! И тук ме боли, но най-вече тук ме боли! Помогни ми, бе, докторе! Нещо като ученик съм се интересувала от женските потайности и бях чел нещо за ипохондрията на непразните. Дадох и два прага. Против кашлица. После тя идва да донесе ябълки ми благодари. Абе, докторе, ти май наистина ме излекува. Жив и здрав да си, жив и здрав да си. Но най-интересният ми пациент бе едно 10-11 годишно момиченце с няколко муски по вратлето. Той имаше струпи, синьо-червени по шията, по лицето, по гърдите, твърди като цървул. Очите му бяха полуотворени, сякаш гледаше пред цепки. Ето така. Наслояването почнало, когато детето било още на 1-2 годинки. Всички го сметнали за змейничало, за същество, покрито с змейски успи. Селяните разправяха, че майка му най-вероятно е съгрешила с змей някой. Не бяха помогнали нито знахарски баяния, нито гожевски музики, нито попски молитви. Аз предписах да се маже 3 дена с праставе. Се реч. Се реч, съм искама. Господи, аз трябва да се бъда от моя прах за кашлица. Както и да е. Да се маже с 3 дена с пряснало. Сиреч, свискам аз. Те ме гледат като божество, очакващи какво още ще рода. После, след половин час държане в топла вода, да се натърка хубаво с насапунен вълнен чорап. Усещам, че наистина ми повярваха, но не мога да спра. Стига де! После, трябва да повторите нови 4 дена, сетне да потретите, додето изчезнат успите. Ахая! Обаче, кой знае дали съм помогнал повече от ходжата и попа. Ама селяните доволни, като почнаха да носят дарове. Хоро се изви и то какво? Мома оди за вода и бекара
Свят Яворов ми казваха от списание Мисъл и аз си купих билет за източна железница. Тренът потегляше и аз побързах, за да заема мястото си, а пътят ме през сръбско, да чак маджарско. Моля, моята спътница, да, ще ви я представя. Наричаме в ума си Жорж Санд, защото имаше твърдото намерение да пропише и да стане писателка. И защото имаше голяма черна шапка. Тя повдигна вуала си и каза с дълбок граден глас: искате ли една бомбона шоколадна теория, Яворов? Най-сетне Жорзан седна срещу мен и въздъхна дълбоко. Тренът си лети изпожал тялото от жегата поле, но Жорзан не бърза да се успокои. Тя ме погледна някак особено и ме накара да се чувствам виновен, без да знам защо. Въздъхна и сякаш тая въздишка имаше за цел да притегли някой предмет и да му халоса по лицето. Аз отворих чантата си и предложих на Жорзан да излекува сърдечните си рани. Уважаема госпожо, заповядайте да се подкрепите с чаша винен коняк. Тя ми отказа, но след малко поприбъда провизиите ми към себе си. Оле, Яворов, откъде го взимате този коняк, бе? Купувам си го. Оле, браво, и свъстъчки. Браво, браво. Явно сърдечните рани бяха много, много дълбоки, защото продължи да ги лекува с кутия сърдели, дозина пасти, наденици на чанчаните, тостери от руско, та даже и с, познаете, хамбургери от розото. И представете си, дами и господа, всичкото това било нейно производство. Да, ама не. Чак до Виена Жорзан и след обяда, и след вечерята редовно изяждаше по няколко от пасите си. После изчистваше с клечка и се обръщаше стеснато. Оле, аз забравих и прибрах всичко, ама вие наистина ли искахте да опитате от сладкишите ми? Тренът върви покрай пожълтялото вече поле. Наближаваме Сливница. Вляво остават възвишенията, по които преди 20 години нашите капитани подгониха генералите на крал Милан. Минаваме покрай дълъг ред бели къщици и нищо. Нищо видимо не напомня за онова, което се бе случило тук. Гърмежите са заглъхнали. Кървите са измити от дъждовете. И само дълги, дълги редици, почернели войнишки кръстове. Сайброд, всички по местата, митническа проверка. Като страстен пушач, аз бях разпределил порядъчно количество тютюн по всичките си джобове и само една кутийка не можах да скрия никъде. Уважаема госпожо, моля, кажете, че това е ваше. Кокаин! Отваря широко очите си Жорзан. Ама моля ви се, да това е тютюн. Тютюн за лула. А къде е самата лула? Ето я. Дайте ми и бъдете спокоен, драги. В този момент се появява митничаря. Забранена стока, забранена стока. Какво криеш? Дай! Забранена стока. Охо, недеклариран тютюн. Жорзан мило го поглежда и проговаря. Вижте, това тук е мое. За ваше лично употребление? Пита ужасен чиновник. Ами, да, разбира се. Отговаря мило Жорзан и лапа лулата. Тютюнът ми, господине, е специално предназначен за пушене с трубка. А това тук е любимата ми трубка. Дяволска жена! Обръща се митничарят и напуска купето ми. Спасен от мен. О, Боже мой! Благодаря ви, госпожо. Вие несъмнено имате талант. Трябва да станете актриса, не писателка, казвам ви. Ама ще си помисля. И целувам ръката й. За сега ще отида в другото купе. Ще полегна там до нищо, докато е празно. Хем да не съм ви в тежест. Още нито ред не сте написал
професор Яворов. Закамва ми се с пръст и царствено напуска купето ни. А в Тетово срещу мен се настаняват две сестри. Едната омъжена с пеленачи в ръцете, а другата едва разцъфнала девойка. Крив ли съм аз, че не мога да откъсна очи от нея? Пленително хубаво македонче. Бебето проплаква, не ще да заспи. Вземи го, че ще ми откъсне ръцете, казва голямата и слага милен си товар с кода на сестра си. Девойката накланя глава и се заглежда в отрока. Мадона. Ниш! Развиква се кондукторът, а в третото купе се настаняват трима музиканти от онези, които свират по сватби, погребения, кръщенията. Вече поредъчното гледане. Дай, пък лисъца, дай! Вика весел глас. Маха, то по-големо с мъжешкия голем, бе! И отново се чуват възгласи. О, Боже, дай! Или цура, или рай! А от купето на Жорзанд, онова вляво, в което тя си бе полегнала, се чува разправия. Няколко сръбкини бяха навлезли там. Тая пак! Каква се е пляснала тук, бе? Като кучетата си, ма! Жени! Вземи ме бутнем доле! Веднъж! Деваш! Бутай! И я бутват. Господин Яворов, на помощ! Развиква се Жорзан и ето ви нов сръбско-български конфликт. Като ме вижда Жорзан, още повече се окуражава. Видите ли го, Ногова? Хубаво го запомнете, че той е поет. И Турци трепал без да мигне от пъто. Давай, хайдути ли, бе? Плесват сърце жените. Госпожо, нека се върне в нашето купе. И си взимам Жорзан обратно в нашето купе. Ще се върна само за туалетната си кутийка. Впрочем, къде ви умивалната? Оттук, мадам, веднага, мадам, сега ще ви покажа, мадам. Потичва след нея кондукторът и двамата тръгват в посока не или към умивалната. По едно време се връща бяла и румена. След нея дотичва кондукторът, затворена широко уста, като лапна обарицата Шаран. И познайте, носи туалетната и кутийка. Като я виждат музикантите от третото купе, стават на крака и срамжават дружно. О, Боже, дай! Или Теолина, или рай! Сръбско-моята Жорзан, не мислите ли? Аз оставам в коридора на вагона. Пуша цигара и слушам какво се говорят ту в едно, ту в друго купе. От купето на музикантите. Крайгой вас, момчета, на една сватба пихме ръке направо с мизето, защото в шишето имаше цял мохроми, ми казва, спиртосен гущер. От купето на сръбкините. Роди много ябълки в градината ми, роди жени, береш и няма свършване. Вземете си по една ябълка, вземи си хайдучино и ти една ябълка, вземете си и една ябълка, уважаеми гостите. Една друга сръбкиня. А моят ми пише от маджарско. Задържих се за тебе, Йовано. От купето на македончето. На. Спи, какиното, че ще дойде Ермилчино и ки те хване за малката бяла ръчичка и за малкото бяло кръченце. И аз си мисля, че един босак, например, трудно би се разбрал с един баварец, а камо ли с един мекленбуржец и то в една държава. А тук, на Балканите, на какъвто език да заговориш, все ще те разберат. И по-важното, и вие, госпожо, всички ще разбирате. Ще дойде време, но до тогава много води, много кърви ще изтекат, но ще стане обединението на всички балкански народи под одобрителните ръкоплещения на Европа и на цялото прогресивно човечество. Ще бъде оценено като стъпка напред към постигане на братство между всички европейски балкански народи. Аз мечтая, господа. Пленувам.
Уморен от стоенето прав, се връщам в купето при моята спътница. Жорзан стои умислена и чертае странни фигурки по запотения прозорец с пръста си. Изпълна ника стара, руска песничка. Нощ. Мълчим. Всеки от нас си мисли за нещо свое. Дълбока нощ е. И всички вече спят. Поглеждам през прозореца. Пресичаме размерните Балкани. Capetano
за една Македония.